pit leg. Come on, everybody, pit daddy, come on. Hi, Eric, he's broken, come on. Everybody, pit daddy, probably some junior bra. Push some junior bra, keep kidding me. Yes, please. Two, junior, yes, come on. Thank you very much. Thank you very much. Everybody, pit daddy, come on, come on, come on, come on. Let's do the red one. Everybody, Cynthia, come on. Please speak English. Yes. Дай ми семки за сите пари, два фижека дай ми. Кой си ти, бре? Блажо съм я, бе, цацко, бе. Блажо! Кай ти ли си, бе, пичка ти, майче, душе? Това ще ме псуваш така, бе. Блажо ми, извини, 10 години ми ще в Америка ги беше падиш. Ай, уж едаш. Ай, уж едаш. Кай си, бе, пичка, бе, майче. Ай, така е, разбираш, ли, бе. Леле, бе, Блажо, от кога не съм те видел. Средството ми се напъни, вака, значи, земя, кок я сретна му Нью Йорк. Добре, бе, Блажо, ние пред 10 години заедно дойдоме. И от утре ден те снима. Ти шо направи? Кай оти? Шо се деси? Ич за мене не ме питувай. Шо све не се фана за која работа? Се банкрот да банкрот. Един овоја јазико шо го научи убаво. Динар да се намало. Видиме мен. И дека го купи воја, бе? Руска мафија. Да, бе, видиш убаво ти стоја ти каков се ляк беше се и акценто си го дотерал све. И пицарат? Шо работеш ти, бе, откако? Дека ти волку пари? Блажо мене, много ми утре ден, как се разделиме, така ми тръгна бизнесот. Идам тука, гледам най-големата банка. Ва е най-голема банка у Нью-Йорк, разбираш ли? И гледам, нема семки, никой не продава. И почва семки, кикиритки, лижавчиня, пуканки. Нава пуканките, па как се радуват американците? Они знаеш, че им пука, одме се радуват. Се радуват на пуканите, и се, семките най-много ми одат. Семки продавам, на пауза излеват, семки си купуват. Събайля, кои да семки си купуват, на удоение семки си купуват, дома носат на децата се радуват. И аз имам да виза тука. Everybody семки яди. Чо, алма да продават, така ми оде. От моите пари ще ти ги взимаш тука и после кутя правиш. Лажено, сега това пред камерите сега. От твоите, кой твои пари, бо, това се е за тебе без пари сега, молим ти се. За на телевизия, не. Ах, айде. Дай сега това. Яди ти, каси си. Може ли с тебе една молба да кажа, ти че толкова добро знайде? На тебе да те пребацам до негде. Не, ти ме пребацаш, си одам с това метро, метро и пошо е. Кажи ми ти на мене, може ли ти на мене да ми даеш некоя кредитче, некоя паричка да ми даеш? Леле, Блажо, колко ме е жал, ама по това питание нищо не можам да ти помогнам. Защо? Ами, я семки продавам в моя банка. Що има това връзка с опарите, ти на мене ще трябва да ми ги даеш? Ами, имам сонив договор подписано на нотар. Они не смеят семки да продават, а аз не смеям кредити да давам. Еста! И сега, я, що да правам за Крисмас? Пей кришмански песни, що ти кажа. Капетайц!